Настанете се удобно, вдишайте и издишайте. Сякаш затваряте вратата на това, което е било до сега днес. То може да изчака навън, докато захраните душата и сърцето си. След още един дълбок дъх, оставете съзнанието и да ви пренесе някъде в природата. Може да е любимо ваше място или непознат пейзаж, където се чувствате в безопасност, спокойни и защитени. Дишайте въздуха на това място. Забележете звуците около себе си. Движението на листата от полъха на вятъра. Песента на птичките или пък шума на вълните. Огледайте се и попийте цветовете. Синьото, зеленото, жълтото, всички нюанси, които галят погледа ви, сякаш влизат и вътре във вас. Обогатяват ви и ви захранват. Усетете стъпалата си. Сте ли стабилно на земята, на пясъка, на тревата. И им позволете да изпратят жив импулс от енергия през цялото ви тяло, чак до върха на главата. Дишайте и издишайте през сърцето си. И си представете как то се изпълва с любов и благодарност за това изобилие от красота около вас. С всеки следващ дъх сърцето ви се пълни все повече любов. Все повече благодарност и тиха радост от магията на сътворението. Когато тази топла енергия започне да прелива във вас, дишайте дълбоко с усмивка и на издишване изпратете частица от тази любов надолу към майката Земя. Сякаш едно балонче светлина излиза от сърцето ви и попива земята под вас, захранвайки нашата обща майка. На вдишване усетете любовта и подкрепата от майката Земя към вас, като едно топло вълна на светлина и безусловна любов. Издишайте, изпращайки балонче на благодарност и свързаност. Вдишайте обратно цялата подкрепа и любов, която майката Земя винаги е готова да ни изпрати на нас, хората, като едни от нейните деца. Повторете този обмен още няколко дъха, изпълвайки се с грижата и топлината на земята, докато ви давате от своята безкрайна благодарност. Сега нежно погледнете нагоре към небето и светещото слънце. Тази жизнена енергия, без която живота нямаше да съществува такъв, какъвто го познаваме. Усетете в себе си благодарността за живота, за топлината и светлината, които слънцето ни изпраща всеки ден. В много древни религии той е нашия баща, бащата Слънце. В следващото издишване си представете как частица от любовта и благодарността, която изпитвате към него, излизат от сърцето ви и отиват към Слънцето като дар. В вдишване усетете подкрепата, силата и безусловната любов, която бащата Слънце изпраща към вашето сърце. Издишайте към Слънцето и вдишайте обратно подкрепата и любовта от него във вашето тяло. Повторете този обмен още няколко дъха. Нека сега обединим любовта от майката Земя и бащата Слънце, която се движи през нас, техните деца, в центъра на сътворението. Представете си как на издишване изпращате любов и благодарност към Земята. На вдишване получавате многократно повече обратно от майката Земя във вашето тяло. На издишване изпращате своята любов и благодарност към Слънцето.
На вдишване попивате цялата сила и енергия, която нашия висш баща изпраща. Издишваме към земята. Вдишваме обратно от нея. Издишваме към слънцето. И вдишваме неговата сила и подкрепа. Представете си как това дихание под формата на една голяма осмица ви стабилизира между земята и небето. Изцяло подкрепени, заредени, центрирани и изпълнени с безусловната любов на творението. Постойте с този дъх още малко и се връщайте към него винаги, когато имате нужда.